Здравейте, аз съм Цвети. Защо не гледам нагоре, когато казвам това, не знам. Няма значение. Така, днешното видео ще направя един так. Тоест няма да го правя, той е направен. Но ще се включа и аз към този так, да отговарям на нещо като въпроси, който гледам, че е доста хора от книжната част на YouTube го правят в момента или го правиха юни. Сега сме средата на юли. Няма значение. Това е Mid-Year Book Freakout. Так, общо взето, стигнали сме средата на годината. И до тук трябва да разкажа кои са ми любимите книги, които съм прочела тази година, кои не са ми, какво ме впечатлило и разни такива въпроси в тази сфера. Аз съм супер подготвена, в кавички. Тук гледам. И този път, така набързо съм си ги надраскала в тефтера. Набързо съм ги надраскала, но много набързо ги преведох. Не знам колко адекватно съм ги превела. Както и де. Лошото е, че тефтера ми, в който съм си записала всяка една книга, която съм чела през годината, с конкретната оценка, която съм дала, не е при мен в момента. И ме е страх да не изпусна някоя книга, която много харесвам и да не я спомена сега, но ще карам по памет. Даже самите въпроси не съм помислила много-много върху тях какво ще отговоря, така че в процеса на заснемане сега ще отговарям напълно, може би почти напълно спонтанно. Първият въпрос е, коя е най-добрата книга, която съм прочела до този момент за тази година? Тук се колебая между няколко книги, тъй като тази година наистина ми е страхотна, страхотни книгичета, на страхотни книги попадам, почти нямам разочарования и ми е трудно да кажа, тъй като имам със сигурност две поредици, които са ми оценка 1000 от 10. Има една книга, която ми е самостоятелна книга просто. Даже две книги, които са ми самостоятелни и са ми много любими и наистина са едни от най-страхотните книги, които съм чела. Много се чудя. Какво да кажа? Така, отново котките прекъснаха снимачния процес. Както де. Колебава се между няколко книги. Едното е поредицата Войната на маковете. Като да речем първата книга Войната на маковете. Да речем е най-добрата книга, която съм чела. Другото е една друга поредица. Фантастика на Беки Чеймбърс поредицата. И пак първата книга е тази, която се колебая. Третото е Daisy Jones and the Six на Taylor Jenkins Reid и Песен за Ахил на Маделин Милър. Това са книгите, между които се колебая. Но... Добре, казвам Daisy Jones and the Six. Макар, че не е единствената. В смисъл, не мога да преценя. Казвам Daisy Jones and the Six на Taylor Jenkins Reid, защото е книга, която не очаквах, че толкова много ще ме грабне. Е книга, която исках даже да прочета отново веднага, когато я бях приключила. И книга, която е написана по много интересен начин, по формата на интервюта, само. Тоест, само пряка реч. И цялата книга е буквално под формата на интервю, тоест по някои изреченица, по няколко реплики от всеки. И наистина е страхотно написана, до толкова, че даже се зачудих и това, дали да не са истински хора, дали не е истинска музикална банда. Търсих песните в YouTube, за които се говори в книгата. Не съществуват, но да. Да речем, казвам Daisy Jones in the Six. Вторият въпрос е най-любимото ми продължение за тази година. Ще кажа Републиката на Дракона, втората част от трилогията за Войната на маковете. Защото просто това е Войната на маковете. Наистина, с нетърпение очаквам да излезе третата част на български. Излязла е на английски отдавна, но я чакам на български да излезе. На български искам да си я прочета. Конкретно тази книга и е нещо
хем е фентази в някаква част, хем е като исторически роман. Наистина е книга, която ми показва в някаква степен различна култура, малко по източно-азиатска култура, митове, легенди, нрави и това супер много ме кефи в тази поредица. И наистина Републиката на Дракона беше нещо, което като втора книга от поредица е по принцип доста често вторите книги не винаги са на нивото на първата книга, но тук нямам забележка. Страхотно е. Третия въпрос е някоя предстояща книга, за която съм ентусиазирана най-много, която не излязва. На български език това със сигурност е третата част на Войната на маковете. Доколкото знам, ще излезе до края на годината. Също така... това е нещо, което е излязло на английски. Наскоро излезе, но на български не е излязло. Не знам дали ще излезе на български изобщо. Тази година, т.е. предполагам, ще излезе на български. Е последната книга на Тейлор Дженкинс Рийд. Malibu Rising или нещо, какво се казва. И може би с любопитство очаквам на български да излезе Хамнет, в което става дума за... мисля, че за сина на Шекспир, за Шекспир, за личния живот по-скоро на Шекспир и неговото семейство, по-скоро семейството му, не толкова за него, за тяхната гледна точка на всичко. И знам, че това ще излезе юли месец, мисля, че. Ако не е излязло вече, нямам представа. Честно казвам, нямам някакво голям ентусиазъм за нещо, което е тепърва ново, защото повечето такива неща са на чужд език. И докато дойдат на български... да, може би третата част на Войната на маковете. Това ми е най-така очакваното нещо. Най-разочароващата книга за мен тази година, която съм чела, това със сигурност е Брулени хълмове на Емили Бронте. Бронте. Не ми хареса изобщо. Тоест, изтърпях я, чете се сравнително бързо. Постоянно, да речем, нещо се случва, върви някакво действие, но нито един момент, ама в нито един момент за цялата книга, аз не ме вълнуваш нито един герой, сте ми беше това, какво ще стане. Направо исках всички там да умират и да се свършва цялата драма, която знам, че за тези години, в които тя е писала тази книга, да напише готическа книга, мрачна книга, която разглежда наистина някакви много тъмни кътчета от човешкия характер и душа, не е била много, може би, разпространена, особено за жени и писателки. Това го оценявам, уважавам, но просто тази книга не ме е грабна. По никакъв начин не ме е грабна. Исках просто да свършва, да ми се маха от главата, защото изобщо не ме вълнуваше какво се случва. По никакъв начин аз лично просто не можах да вникна в проблемите на тези хора. Да, знам, че книгата е писана преди 100-200 години и по един начин се е разсъждавало тогава, нравите са били други, морал и вижданията за живота, обществените норми и закони, примерно. Това е било, знам го, уважавам го, но пак не можах да се потопа в тази атмосфера, за да от тяхна призма на човек от преди 200 години да гледам на нещата, докато чета, просто не ми харесва. И да, Брулени хълмове се оказа доста голямо разочарование за мен, за жалост. И най-голямата изненада за 2021-а, за книга, която съм прочела през 2021, със сигурност това е Отнесени от вихъра. Защото това е книга, която аз по никакъв начин никога в живота си не бих... не съм имала до сега, поне до този момент, изобщо желание да я погледна даже за какво става дума в тази книга, камо ли да я прочета, изобщо ми е била в плановете за живота.
Но добре, че беше една моя приятелка, която просто с нейния ентусиазъм да ме зарази. Даже не ми е казвала изобщо за какво става дума в книгата. Просто ентусиазма и по книгата ме зарази. И реших да й дам шанс. И се оказа една от най-страхотните книги, които съм чела в живота си. Даже и за нея се чудех дали да не я включа в най-добрата книга, която съм прочела през тази година. Но по-скоро е за тази графа най-голямата хубава изненада за годината е Отнесени от вихъра. Наистина е нещо, което те завърта във вихъра си и не те оставя и до ден днешен си мисля за тази книга и за някои неща, за конкретни сцени. Просто са ми се запаметили в съзнанието и цял живот ще си мисля за тази книга. Може би някога пак ще я препрочета, защото е все пак доста обемно нещо. Да, Отнесени от вихъра, страхотно. Следващия въпрос е, кой е най-новият ми кръш от книга? Любовен интерес. Честно казано, нямам. Не се сещам дали някога съм имала всъщност кръшове в книги. За кратък период от време, да речем, Ред Бътлър от Отнесени от вихъра ми въздействаше и създаваше емоции в мене. Но чак да е персонаж или все едно актьор, за който да мога да се предомисля, примерно, не. Но ако трябва да си избирам, макар че не е перфектен в никакъв случай Ред Бътлър, има си доста тежки задяване, има си някакви токсик неща в него. Общо взето, комуникацията в един момент е нула при него, да си изкаже нещата, но все пак редно или нередно. Дали е редно или нередно, люби ме като за последно. Ред Бътлър. Да, да кажем Ред Бътлър. Но е било просто само докато чета книгата. След това изобщо не си мисля за нея. Ха, друг въпрос е любимият ми нов персонаж. Чак пък любими така персонажи да извлека от някоя книга. Скарлет ме кефеше от Отнесени от вихъра, макар и тя на моменти да си беше голяма идиотка и глупачка, но все пак е готина, доста целеустремена, борбена и натлива. Постига си нещата, не се предава, това ми харесва в нея. Така в малка ядосана план, дългия път, в дългия път към една малка ядосана планета на Беки Чеймбърс има един персонаж, който адски много ме кефеше. Мисля, че се казваше... Викаха му доктора. Мисля, че... Ох, не помня. Тази книга я четах доста... пред доста месеци. Като цяло там всичките персонажи бяха яки, но този конкретен доктор... Не, готвача. Готвача доктор. Доктора готвач. Нещо такова беше. Съжалявам, не помня как му казваха. Камо ли пък истинското му име в книгата. Но да, не знам защо той толкова много ми хареса. Беше толкова сладък. Толкова чиста душичка беше. Много такъв умен. Мъдър по-скоро. Много ми хареса и това беше персонажа, за който може би най-много се вълнувах в книгата. Да. Следващото е книгите или книгата, които са ме разплакали. Всички. Не всичко ме разплаква, постоянно плача. Така че не мога да се сетя само за една книга, която жестоко много да ме разплакала. Помня, че на Песен за Ахил много ревах към края. Много ревах. Къщата в Азурното море. Също плаках. Ма не много, просто плаках малко. В Войната на маковете дали плаках? Нямам спомен дали съм плакала в Войната на маковете. Аз можех да си покажа Daisy Jones and the Six. И тук плаках. Особено накрая плаках много. Буквално, не, на последните няколко страници се разплаках на тази книга. През останалата част от книгата не съм ревала, но накрая нещо ми стана и като прищих един рев. Да.
Ой, си покажа хубавата. Вината на маковете. Страхотната. Със сигурност съм ревала тук. Няма как да не рева. Както и в Републиката на Дракона. Няма как да не съм ревала. Със сигурност съм ревала. Няма как. Ревала съм. Нещо друго тук има ли, което да съм чела? Тези не. Тази година. Книгата. Следващото е книгата, която ме направила най-щастлива. Със сигурност това е поредицата на Беки Чеймбърс. Не знам точно как се казва на български, мисля, че няма преведено име, но първата част се казва Дългия път към една малка ядосана планета, втората е Орбита близка и далечна и третата е Архив за малцината оцелели в космоса. И сега се очаква четвъртата, която е последната, която естествено отдавна я има на английски, но чакаме превода на български. На български съм да си я чета. И това е една поредица фантастика, която обаче е една от най-милите, най-милите чисти неща, които съм чела в живота си, които толкова много прекрасни емоции и уют и красота са ми създали. Не е толкова средоточена върху някакъв екшен поредицата, нищо, че някаква фантастика, няма много там джиш-джиш космически борби. А е по-скоро са отношенията между хората, съществата, обществата, планетите, народите. И се равно е, това е като коментар, препратка, метафора за нещата, които са на Земята и може би такива, които би трябвало да бъдат, или е редно да бъдат, или би било хубаво да бъдат, или нещо като коментар за нещата, които не са окей на нашата планета, или които са окей. Изважда се на показ много от добрите човешки качества, както и от лошите, както чисто политическите, икономически, екологични неща се засягат в тази поредица, капиталистически, всякакви такива неща. И е най-вече са човешките отношения. Отношенията по-скоро. И наистина е бижо просто. О, ужас казах тази дума. Съжалявам. Просто е голяма топлина. Мя. Следващия въпрос е... най-красивата корица. Може би на книга, която съм чела тази година. Ако трябва да сме искрени, на български език рядко някоя корица наистина е страхотно красива, изпипана. Не само като дизайн на корицата, не само художника или там графичния дизайн или кой каквото прави, да е направил наистина красивата, да речем, рисунка или пък концепция за корица, но и после самото изпълнение като материал, дали ще е мека или твърда корица, какви ще са точно цветовете, котката. Рядко е. За мен е, за мой вкус. За мой вкус. Затова бих казала, със сигурност един от претендентите е Войната на маковете. Първата част. И втората част много ми харесва, но първата част, да речем, най-де повече ми харесва. На Песен за Ахил ми харесват кориците, които реално на български език е почти същата корица. Някакси английските варианти са малко по-изпипани от към детайли. Там също ми харесват кориците. Всъщност, но отнесени от Вихара, българския вариант на издателство Кръг са доста красиви кориците. Да, доста, доста са красиви. Харесват ми. Гледай. Всъщност, в момента я чета и ми остават около 30 страници. Пиранези. Много ми харесва. Има релефи. Хем е изчистено, хем е супер детайлно. Тук съм доста доволна.
от тази корица, но реално все още не съм я прочела. Остана много малко, може би половин час четене, ама докато я прочета. Така, и сега идвам да ти дам да ядеш. Последният въпрос от този так е книгата, която имам нужда или задължително трябва да прочета преди края на тази година. Мислих по въпроса и със сигурност, пак, заради една моя приятелка, всъщност приятелката, заради която прочетох от Несния от вихъра, това са на Катрин Арден трилогията. Не помня коя беше първата, Мечелка и Славия, примерно. Не съм сигурна дали тя беше първата, може би не е първата от трилогията, но тази трилогия на Катрин Арден със сигурност искам да прочета преди края на годината, но тя ми... Котко де... Но тя ми препоръча да я прочета по-есенно-зимно време, така че изчаквам някъде до към октомври, преди да посегна към нея. Друга книга, която със сигурност искам да прочета... Стига да е! Маци! Ей сега! Ей сега! Ще мисля да си прочета, честно казано, дуологията на Ли Бардуго. Шест врани и алчни крале. Много искам да прочета. Нощният цирк. Опа! Нощният цирк искам да прочета. Искам да прочета със сигурност. Трите тела на Лио Цесин. Да. Може би това са книгите, които най-много искам да прочета. И сетих се нещо за също една от най-големите ми изненади за тази година. Хубави изненади. Е също една трилогия на един шотландски писател. Ако не се лъжа, се казваше Александър Макол Смит. Това е трилогията за португалски неправилни глаголи. Така се казва първата част. И там се разказва за един немски учен, филолог, който пише най-великият труд на всички времена португалски неправилни глаголи. Това е хумористична книга, хумористична поредица, трилогия с доста британски хумор, английски хумор, бих казала, макар че човекът е шотландец, но да речем хайде британски хумор. Мисля, че и с комбинацията немски хумор, макар че аз не съм много сигурна какво представлява немския хумор и дали съществува. Лек привкус на мистер Бин от към нелепи, буквално много нелепи. Котката пак. Много нелепи ситуации, в които изпада главния герой, който е едно доста суховато мъжленце. Не, ще съжалявам. Един доста суховат човек. Хем е суховат. Хем от размислите му. Аз лично умирах от смях. Не знам, но някаква много странни книги, на които изобщо да си купя и да попадна. Те са такива супер тънички книжки. Сигурно повечето вече извън тираж. Но случайно просто попаднах на... Рано започнах с втората част. После прочетох първата и накрая преди няколко дена приключих третата част. Често казвам, ще ми липсва. Много ми беше приятно да се потапим в неговия безумен английско-немски шашев мистър Биновски свят с немско-английски хумор. Не знам. Но беше наистина едно много един така свеж, полъх, приятно бягство от всичките сериозни книги, книги с рев, фентазита, фантастики и всяки такива неща. Имах нужда от почивка, просто и от смях. И това много ми хареса. Много ми хареса. Това е сигурно една от най-хубавите ми изненади за тази година и като цяло живота ми, в четящия ми живот. Така, аз много съжалявам за това видео. Много разбъркано говоря, много разсеяно говоря. Не се бях подготвила, честно казано. Много.
за това, което ще говоря. И все пак, това е положението. Надявам се да се видим в следващото видео. Чао!